Силна избирателна активност от страна на българските граждани във Великобритания, които имат възможност да гласуват в едва 35 секции. От рано сутринта се извиха дълги опашки пред урните в Лондон. На част от сънародниците ни се е наложило да обикалят няколко секции, за да успеят да гласуват. Опитахме да упражним правото си на глас в избирателния пункт в Стратфорд, Лондон. За съжаление безуспешно, тъй като опашката варираше между 1500 и 2000 човека, ако не и повече. Затова в момента се намираме в Гринвич и в момента търсим следващия избирателен пункт. В Германия българите гласуват в рекорден брой секции – 69. Въпреки това и там се образуваха огромни колони от чакащи. Хората чакат по 3 часа, ние чакат на около 3,5. Испания е втората страна с най-много секции в чужбина – 53, а поръчените бюлетини са над 40 000. Наско Турлаков беше сред първите гласували там. Споделя, че е имало забавяне, тъй като някои хора не са в избирателните списъци и е трябвало да попълнят декларация на място. А той гласува защото. Защо гласуваме? Предполагам за това, което гласуват всичките, за някаква реална промяна. Или поне на това се надяваме. За да гласуват, Цветина Тодорова, съпруга ти и малката им дъщеря, която е рожденичка днес, минават над 100 км в Австрия. Пропътувахме до тук над 100 км, предстоят ни още толкова наобратно, за да изразим категоричното си несъгласие с това, което се случва в България. Изразяваме го чрез нашия вод. Без напрежение и опашки започна изборния ден в град Краков в Полша. Днес гласувам за промяна, за дълго чакана промяна. Хиляди български селници гласуват и в Турция. Поради големия брой подадени предварително заявления за гласуване, около 21 000, което е рекорд за сега, бяха разкрити само 35 секции и се получи изтрупване на много хора, забавени, чакани, изнервени, нарушаване на дистанцията. А първи днес гласуваха сънародниците ни в Нова Зеландия.